Здравей, ценна! Аз съм Марина, любовният терапевт на жените. Подкрепям жените да бъдат в отношения с мъжете, където да се чувстват избрани, закриляни, защитени, обичани, докосвани, където мъжът е встъпил в мъжката си същност, а ние жените в женската си същност и през този обмен градим една здрава, сигурна и стабилна връзка, където мъжът закриля жена си и децата си, създава семейства, сигурен е в създаването на семейства и осигурява една сигурност и стабилност и в женското сърце. Включвам се по темата за това къде се къса комуникацията ни с мъжете. Много пъти какво всъщност се обърква. И вдъхновението ми е от реална ситуация, наблюдавана в Ергенът. Ще разкажа за ситуацията, така че тези от вас, които не гледате предаването, мисля, че е много важно от това, което ще ви разкажа, защото това е като нагледен пример къде се къса комуникацията и какво всъщност е важно да се научим, да си позволим като жени, за да имаме близост, вместо това прекъсване и това скъсване. Ситуацията, която се случва, е следната. Жената е Даниела, тя е в отношения с мъжът Мартин от известно време в самото предаване. Предаването е на такъв етап от ситуацията, че са поканени на всички участници, жени в предаването, са поканени техните близки. В случая на Даниела е поканена нейната сестра. Ситуацията се развива на обяд, в която, на чийто обяд нейният мъж Мартин кани майка на друга участничка на личен разговор. Това нещо засяга Даниела и тя се затваря емоционално и става студена на масата. Спира да общува с Мартин, той тръгва към нея, какво става, какво има, защо ми се сърдиш. Искам да го гледате като реална ситуация, която може да сме взели от което и да е място в живота ни. Това е живия пример какво може да се случва и всяка една от нас може да се свърже с момент, в който мъжът по някакъв начин, тя се чувства засегната, чувстваме се засегнати, момент, в който сме се почувствали засегнати до мъжът ни и ние се оттегляме и се затваряме и спираме да общуваме и не се чувстваме добре и издържаме това напрежение, но понеже обстановката е такава, че не можем точно да се изразим, но не можем и да си премълчим и не се чувстваме добре, се казва, спираме да общуваме и се затваряме. Това е, така да се каже, все едно някакси стартиращата ситуация, в която след това те имат последващи разговори. Сяда този мъж и тази жена да се изяснат какво се случва, какво става, какъв е проблемът. И там виждам как комуникацията се скъсва и как ние жените късваме комуникацията с мъжете, правейки следната грешка. Даниела казва на Мартин, аз усещам неуважение, ти да говориш с майка на друго момиче тук, вместо да говориш и да поканиш на лична среща моята сестра. В течение на разговора Мартин се чувства, съжалявам, не знам да си оправя така зъбките. Мартин и казва, че не е искал въобще да я засегне, че не е мислил, че това е неуважително, че той се е видял с сестра и на предната среща. Той започва едно обясняване. Как се чувства Мартин? Мартин получава обратна връзка от Даниел. Той получава обратна връзка за неговото поведение и всъщност тя казва, че той се държи неуважително по този начин и че тя очаква повече уважение. Тоест тя му дава обратна връзка за неговото поведение. Когато Мартин обаче не смята, че поведението му е неуважително,
Т.е. той не приема тази обратна връзка, защото това, което вътрешно се случва в него, не го прави от място на неуважение към нея, а от място имам някакъв близък контакт, има си своите причини. Тук не сме да оправдаваме мъжа, тук сме да видим какво се случва. След това Даниела му казва, че той не я... И Мартин се ядосва. И Даниела му казва, ти не ме валидираш, ти не валидираш моите чувства. Взимам един отрязък от тази ситуация. Много по-подробни неща може да има. Не защитавам нито Мартин, нито Даниела, не защитавам мъжът, не защитавам жената. Какво се къса в комуникацията? Това, което ние правиме като грешка и което ми се иска да ти осветля и да те подкрепя е, че има голяма разлика между това, когато една жена дава обратна връзка на мъжа и когато една жена споделя какво се е случило вътре в сърцето ѝ и е уязвима с него. Един мъж не може да валидира или да очакваме винаги да валидира нашата обратна връзка към него. Когато една жена се разсърди, когато една жена се затвори, когато една жена започне да става студена, да оттегля топлината си, да се затваря, защото мъжът нещо е сгрешил, това прекъсва контакта, прекъсва близостта. Това не е критика към нас, жените. Ние имаме своите причини да правим това. Но това е и нашата отговорност. Ние да обърнем внимание какво се случва в сърцето ни, за да бъдем в такива ситуации. Всъщност, ние да приближим мъжа до нашето сърце, за да може той да му разкрием какво се чувства в нашето сърце, за да може той наистина да встъпи в грижа и в закрила. Ние невярно сме обусловени от примера на женско, което сме имали в семействата си, което идва от медиите или което идва от различни школи, че оттеглянето на нашата любов, затварянето на нашето сърце, даването на една конструктивна обратна връзка дори, това може да е конструктивна обратна връзка към мъжа, не създава емоционална близост. Жената е в главата си и дава обратна връзка на мъжа, защото тя не си позволява да бъде уязвима. Тя не си позволява да бъде в сърцето си. Тя не допуска мъжа до нейното сърце, а го държи отговорен за неговото поведение и заема една позиция отстрани, в която му дава обратна връзка как да бъде той по-добър мъж за нея. Защото смята, пак грешно, че ако аз дам обратна връзка на мъжа и той поправи своето поведение, чрез обратната ми връзка за неговото неуважително поведение, той ще стане по-уважителен и съответно аз няма да изпитвам това, което изпитвам в сърцето си и което ме е страх да го разкрия. И тук се къса връзката с мъжът, тъй като ние не си позволяваме да бъдем уязвими. Какво се случва после в разговора? С някакъв там говорят си неща, така изясняват се, тя се опитва да му даде още обратни връзки, изважда се много по-дълбока тема, оказва се, че по някакъв начин на края на предаването всъщност Мартин трябва да има опцията единствено, нали, да й предложи пръстен или годеж, или да си тръгнат, нали, без да й предложи годеж. И тя се чувства несигурна в тази крачка, неуверена в тази крачка, но и не може да му обясни какво става с нея. Впоследствие става ясно, без тя да му го обяснява, на мен ми става ясно. Как ми става ясно на мен? Аз съм 10 години любовен терапевт. Аз умея да разчитам жените. Аз умея да разчитам, когато една жена си е затворила сърцето, но все пак има достъп до чувствата си, под някаква форма не е изцяло блокирала си чувствата, аз мога да усета нейните чувства и да усетя какво тя не казва на мъжа до нея. С това помагам на жените да могат да си да се свържат и да формулират това, което наистина чувстват.
за да може тази бариера да се прекрачи и мъжът да влезне и да даде грижа. Един мъж не може да дава грижа на жена, която му дава обратна връзка. Той тогава не се чувства, че говори с любимата си жена. Мъжете получават обратни връзки в бизнеса, в работата си. Това не означава да не получават обратни връзки от жените си. Но чуйте ме много добре, жени. Разликата между това мъжът с теб да се чувства все едно е на работа и разликата с това е между това да е все едно е на работа и между това да е в любовния си живот и да е с любимата си жена, е, че любимата жена първо изразява това, което чувства в сърцето си. Води с това. Изразява всичко, което е в сърцето й, което се е натрупало. Отваря това сърце и го кани той да бъде защитник и той да бъде откликващ и загрижен за нейните чувства и за нейното благополучие. След това, в друг удобен момент или малко по-късно, тя може да му даде обратна връзка. Защото жените можем да даваме обратна връзка на мъжете ни. Първо, когато сме свързани с тях. Ако искаме да се чувстваме любими жени, ако искаме да се чувстваме закрилени от мъжете ни, ние не сме длъжни да правим нищо. Но така работи любовта. Любовта първо иска сигурност, свързване, разкриване, чувство, изразяване. Така работи женската същност. С това тя става уязвима. Истинска. И когато мъжът я обича и е способен на емоционална грижа, той тогава може да я прояви. Не може да очакваме от един мъж да валидира нашата обратна връзка за него, преди да сме се свързали с това, което всъщност се случва и чувстваме. И какво се случва всъщност в сърцето на тази жена? Това, което се случва в сърцето на тази жена е, че тя е несигурна. Тя се чувства несигурна. Тя се чувства уязвима. Тя се чувства не толкова важна и несигурна по отношение на това дали този мъж я обича, защото той ни е казал обичам те. И това нещо се натрупва в нея, в сърцето й и ескалира. Защото точно това правим ние жените много често, когато ние сме откъснати от нашето сърце, ние трупаме в това сърце. Когато се случи дадено събитие, което вече ни идва твърде отвъд нашата възможност да понесем, ние реагираме. И тази първична реакция на оттегляне или на оттегляне на любовта, или може да бъдем да се оттеглим и да станем студени, може да бъдем да нападнем и да бъдем емоционално груби или атакуващи, което се случи в някакъв момент в разговора и пак всеки може да погледне тази ситуация и да види различни неща. Ползвам тази ситуация, за да ти покажа къде наистина се случва едно много голямо скъсване и не искам да се случва в твоя любовен живот. Искам да знаеш разликата между когато давам обратна връзка, говоря за поведението на другия и когато се чувство изразявам, говоря за моите чувства. Тоест това, каква е обратната връзка на Даниел е? Аз смятам, че е неуважително, че не покани сестра ми на личен разговор, а покани майката на еди коя си жена. Обратна връзка. Другото, което е обратна връзка е. Не смятам, че ти приемаш на сериозно брака, след като си готов да ми предложиш брак, без преди това да си казал, без да си ми казал тези думи. Без да си ми казал, че изпитваш нещо по-сериозно от това, че ме харесваш или че съм много сладичка. Обратна връзка. Как говори уязвимата жена? Какво е уязвимото изречение и как би било формулирано то? Чувствам се несигурна. Чувствам се уплашена. Чувствам, че
не се чувствам толкова важна. Заболяме. Искаше ми се да поканиш моята сестра на личен разговор. Това щеше да ми покаже, че ти искаш още повече близо с нея. И това, че не се случи и не го видях в този момент, ме накара да се почувствам несигурна и не толкова важна за теб. Чувствам се несигурна, когато не съм чула тези думи на обичи, когато не си ми казал, че ме обичаш. За мен е важно да чувам тези думи. И когато не ги чувам, нещо в мен стои някакси в страх. Стои някакси напрегнато. Чувствам се напрегната по този начин. Не мога да се отпусна и не мога да се доверя напълно. Или разклатено ми е доверието. И какво забелязвате? Изцяло се потъва в сърцето. Изцяло има връзка с това, което жената истински и дълбоко усеща. Това, което тя наистина чувства. Тогава мъжът няма как да спори с нея. Ако е мъж, достатъчно здрава мъжка същност и достатъчно свързан с мъжката си същност, казвам достатъчно, защото никой не е перфектен. Но когато един мъж е свързан с мъжката си същност и е свързан с сърцето си, когато жената го допуска в нейното сърце, уязвимо, с това, което наистина чувства, тогава се създава дълбока интимност. Тогава мъжът реагира на сърцето на жената и в него се събужда инстинкта да защити. И той много повече е склонен да чуе тази жена. Когато жената му дава обратна връзка, когато тя анализира неговото поведение и му дава насоки неговото поведение да бъде по-добро, за да се чувства тя добре, подценява мъжа. Защото когато разкриеш какво всъщност се случва вътре в теб, споделиш от какво всъщност имаш нужда, това показва, че ти имаш доверие на този мъж. И това е една много тънка игра. Кога да имам доверие, кога да разкривам това доверие. Техните отношения са на етап. Много е важно да знаеш, че една връзка може да понесе определена интимност прямо в фазата, в която се намира. На първа среща, много дълбока интимност и дълбоко разкриване на жената не е подходящо, защото самата връзка не е достатъчно стабилна. Тоест жената се имитира доверие към мъжа. Тя не го чувства истински това доверие. Ние понякога сме ранени в доверието и не чувстваме, дълго време не можем да си позволим да чувстваме доверие към мъжа. И това е нещо, върху което е важен нашия фокус да бъде. Защото когато ние имаме доверие в себе си първо, в чувствата си, в това, което ние усещаме, когато имаме доверие, че уязвимостта, чувствоизразяването са в основата на това мъжът да ни закриля и защитава, когато върнем това доверие към себе си, към чувствата си, първо изграждаме връзка с собствените си чувства. След това лекуваме връзката си на доверие към себе си, към мъжа. Когато ние сме експлоатирани като момичета, когато сме неглижирани, когато сме преживяли усещането за изоставяне и за това, че моите чувства не са важни, не са значими, или ако изразявам чувствата ми, съм критикувана, че съм слаба и че това е твърде чувствителна, ние губим доверие първо в собствените си чувства и второ в един много важен процес, какво значи интимност и близост. И губим доверие в сърцето на мъжа, в неговата способност той да се свързва с нашите чувства, да откликва на нашите
вътрешни преживявания и да иска да ни защити и да се чувстваме по-добре. Там се къса връзката. И затова отиваме в защитеното място. Давам ти обратна връзка. Не се свързвам. Тоест, първо се свързваме, след това обратна връзка. За да се свържем, е важно ние да установим контакт с нашите вътрешни усещания на тялото, нашите вътрешни чувства и сърце. И това може да бъде процес, в който е нужно ние да бъдем водени. Защото когато имаме рана в тази връзка със сърцето ни, имаме нужда от женски кръгове, от женско място, което да започнем това нещо, да го стопляме, да се усещаме повече и оттам да тръгнем да правим връзка с мъжа. Само ако има любов, виждам коментар, иначе каквото и да кажеш за него няма значение и започва да те напада. Любовта на мъжа се изгражда чрез уязвимостта на жената. За да има любов, мъжът трябва да усеща сърцето на жената, не умът й, не интелекта й, не знанията й, проницателността й и адекватността й да му дава обратна връзка и да го навигира. Затова той може да плати на коуч или на терапевт. Или да го получи от своя ръководител. Любовта на мъжа е процес, който в основата си жената е тази, която го води. Ние не можем да накараме всеки мъж да ни обича. Но когато нашето сърце е отворено и сме с този мъж, когото е писано да бъде, създаваме повече интимност, създаваме повече уязвимост. А това, което е уязвимо, ние го пазим. Ние го заобичваме, ние се грижим за него. Тук жената не е слаба, безпомощна, неспособна. Да кажеш на един мъж какво чувстваш в сърцето си, не те прави слаба и неспособна. Това е грешното обуславяне. Това е, което ни е втълпено, за да може ние да не сме в сърцата си, а да сме в умовете си. И от това място ние се опитваме да бъдем интимни и да има любов. Любов има практично измерение. Любовта се чувства, когато аз допускам мъжа до сърцето ми, смела съм, допускам себе си, разбирам чувствата си, не осъждам женското си. Осъзнавам и приемам тази истина, че моето сърце, моето тяло, моята женска същност е това, което ми дава сила в отношенията с мъжете. Това, което града през моето женско място. И оттам виждаме дали мъжът може да встъпи. Защото когато един мъж може да защити чувствата на жената, да обърне внимание на тези чувства, тогава разбираш, че ти си с мъж, който наистина го е грижа за теб. Ако е имало и после изчезне, ако мъжът изчезва, причините един мъж да изчезне е много силна дума, така че това автоматично ме кара да отивам вече повече към усещането, че този мъж, връзката, която се е изградила между този мъж и тази жена, не е била връзка през сърцата. Това е връзка, която е била през защитите, през играта, през гоненето на котка и мишка, през фантазния свят, който жените в умовете си развиваме за мъжете и мъжете развиват за нас жените. Тоест това може да е мъж, който е Питър Пан, т.е. непораснал мъж, момче, мъж нарцистичен, който взема от жената и който не е развил емоционална връзка с тази жена. Или жената му се отдала без
да разкрива сърцето си и да усеща, че този мъж всъщност не се свързва с сърцето, не се свързва с чувствата, защото ти, когато си свързана с чувствата си, ти виждаш дали един мъж го е грижа за твоите чувства. Не когато му даваш обратна връзка. Доказателството за любов на един мъж към една жена не е колко той може да понесе критика от жената, колко той може да понесе студенина от жената, колко той може да понесе обратна връзка от нея. Ако един мъж е в здрава мъжка енергия, той се оттегля. Той се оттегля. От жена с времето той се оттегля. Тоест, много често мъжете, за да се оттеглят, или ние не сме свързани с сърцата си, не можем да изградим интимност, т.е. там се къса нишката, или мъжът не е способен на интимност, но понеже ние все още се ръководим от страховете си, от фантазиите си, ние не го виждаме това. И някак си искаме да вземем от този мъж, да ни даде малко като да изтискаш един портокал, да ти пусне сок, обаче той не може да ти пусне сок. Но не се отказваш. И тогава също изчезва, защото той просто не е способен на близост и жената е тази, която се раздава и остава, за да изцеди някаква любов или някаква надежда, или си въобразява, че има любов, която всъщност не е любов. Мариана, ситуацията, разбира се, може да бъде много... трябва да погледнем дълбочина ситуацията ти. Добре си дошла на лична консултация, да погледнем повече в дълбочина, да видим какво се е случило, давам една обща рамка. Разбира се, всяка една ситуация, всяка една жена си е индивидуалност и личност и си има своя личен път и не можем в един Facebook лайв да обобщиме за всички жени. Но има едни общи рамки за интимност и близост, които създава тази интимност и близост и са в сърцевината на мъжко-женската динамика, на мъжко-женския обмен. И това работи. Това е, ако ти е трудно да си уязвима с мъжете, ако ти е трудно да говориш за чувствата си, ако оттегляш радостта си, ако ти е трудно да назоваваш какво те радва, какво ти достави удоволствие, когато си с един мъж, тогава те каня да дойдеш в програмата ми навътре. Тази програма стартира на 11 юни, 3 вечерни срещи, в които точно върху тези теми ще работим. Ще лекуваме сърцата си, ще отваряме сърцата си в женски кръг, ще говорим за чувства, ще ти дам език на чувствата, телесните ти усещания, ще правим връзка с собствените си чувства, за да може този процес да ти стане естествен. В момента за много жени това не е естествено. Може да бъде естествено. Обаче това искам да допуснеш подкрепа. Да останеш в един женски кръг, в който това нещо е възможно за теб. Аз мога да те преведа в този свят, на твоите чувства, на твоето тяло, да направим малко по-дълбока връзка, да има повече лечение, енергийно лечение, което практикувам, лечение чрез любовта, което практикувам, което ще може да те намести в съществото, в телцето ти, така, че оттам да имаш повече сигурност в себе си първо и оттам да можеш да градиш връзка с мъжете, защото от това място, от тази вътрешна връзка, която ти имаш твоето сърце и твоите чувства, твоите нужди, твоите стандарти, започва да се гради връзка с мъжа, който започва да го е грижа, да расте неговата любов към теб, да е отговорен, загрижен, ако той е встъпил в мъжка енергия. Водим жените в женския свят. Мъжете водят мъжа в мъжкия свят. И дори един мъж да не е преведен изцяло в мъжката си енергия и да е разгърнал и да я осмислил и дълбоко осъзнал, което рядко се случва, ние като жени можем да допринесем да имаме повече интимност и повече близост и повече защита и повече радост в отношенията си. Това е възможно. Когато започнем да излизаме от едно обуславяне, което не е вярно, което не ни служи.
Така че много ще се радвам да си част от тази програма, да си позволиш това пътуване, да си позволиш това пространство, да ме усетиш, ако ме усещаш като жена, която може да те въведе в тези процеси, да те подкрепи в тези процеси. Аз съм тук за теб и съм отворена да те посрещна. И ще съм горда и щастлива да участвам в това лекуване на жените, защото имаме нужда, много голяма нужда. Да чувстваме, да се усещаме, да сме сигурни в това, което ние изпитваме към себе си и в себе си. И да започнем да градим доверие с малки стъпчици доверие и към мъжа. Защото мъжете имат сърца. Мъжете, които са добри за нас, са тези, които техните сърца също са там. И когато докосне сърцето на мъжа, ти му ставаш любима жена. И когато станеш любима жена, мъжът е лоялен. Нарцистичните и непорасналите мъже нямат връзка с сърцето си. Те са тези, които раняват жените и ние започваме да нямаме доверие на всички мъже. Все едно да отидеш да си купиш сладолед от едно място, да не ти се падне хубав сладолед или да е развален и ти да кажеш всички сладоледи, които се продават на планетата Земя, са развалени и потенциално могат да ме наранят. Първата връзка с семейството ми е първата връзка, но не последната. Това, че майка ни и баща ни имат своите ранености и са ни наранили, не означава, че всички мъже в живота ни ще ни нараняват. Дори да сме били наранявани от много мъже, това не са всички мъже. И не сме устроени да живеем така. Не сме устроени по този начин. Това ни коства много енергия и много ни наранява. Затова е важно да го спрем. И започва от нас. От нас започва. От нашата връзка с нашите чувства. От това да се доверим за подкрепа, да бъдем в женско пространство, където да обърнем внимание на това. И оттам то ще се прехвърли и към мъжа. Така че в програмата ще имаш и практични насоки, както тази за обратна връзка и за чувство изразяване, каква е разликата и как да започнеш да се чувство изразяваш. И всяка жена, която се чувство изразява, е привлекателната жена. Това е привлекателна жена. Не външния вид, не фасадата, чувство изразяващата се жена. Чувстващата, чувство свързаната, чувство изразяващата. В това вярвам, това трябва да си върнем. Там трябва да си върнем доверието. Първо там, че това е привлекателно. Ние там нямаме доверие в това, че това е привлекателно. Ще говорим за защитите ни, ще осъзнаем как ние се защитаваме. В случая на Даниела, например, защитата и оттегляне, студенина, интелект, отиване в интелекта, даване на обратна връзка, това е защита. Да бъда уязвима. Има и други защити, които проявяваме и ще ти разкажа за тях. Така че си добре дошла да пътуваме заедно, да се свържеме, да пътуваме в смисъл чисто духовно и женски. Срещите са онлайн, започваме на 11 юни, ще има осигурен запис, ще можеш да имаш достъп до този запис неограничено. Всички детайли за програмата съм описала в описанието на видеото. Може да ми пишеш на Viber за въпроси, ако имаш нужда по програмата, да се запишеш по Viber за програмата и ще се радвам да се видим там. Грижи се за женското си сърце, тук съм за теб.